се сложа книжки. Много обичам книги, разбираш ли? Много обичам да те разбира. Да. Той се разключи около нашче. Случайно там, при Света Богородица, то вече да, то си е вече заради нея, то е мир, но не случайно там е избрала да иконата да остане. Да. Защото тя иконата е била, иконата е била предназначена за Румъния. Да. И те, монаха, който е носил от Света Гората, спира там за почивка. Да. При тамошните, не имало учелник. Да. Ама не имало така явно сгради, някакъв, да, или някаква малка хижа, и токата и те. Не имало манастир, да, била малка, да, хижа за един учелник с неговия ученик. Да. Идва един монах и остава да принощува там. И на тръгване магарето му са спъвали, как беше на едно място там. И така няколко три дена подред по този начин магарето на едно и също място му се спъва, да, носейки иконата. И те разбира, че иконата, Пресвета Богородица, иконата е да остане на това място. Да. И там остава. Не случайно там вече втори и то пореден патриарх имаме от там. Дядо Максим Бог да го прости. Единия и дядо Неофит сега.
Той е тамошен брат. Да. Направо имам чувството, че майката Божия на Божия, разбираш ли? Дървета се клатят на речка. Там, дето отиваме, го дават да е някакъв оранжев код. Силен вятър. И дъжд по-скоро майше. То не знам кое е по-хубаво, да вали или да духа силно. Поред те, кое е по-хубаво? Да духа силно или да вали? Не знам, да се кажа, че ние не говорим за шофирането. Говорим за, по принцип, сега отиваме на поклонение в манастир. Човешките разбирания. Аз не знам нито едното, май нито едното, което ти кажа.